Пуснах рекординг. Къде сложихме зарядка? Пуснах рекординг. Имаш ли зарядно? Не знам. Ура! Там гарден ли? Оф, да ще каза, срещнах, че някой не се лек. Айде. Всички мисли такава мело. Освен ти, Куба, ти няма да вземеш мистика. Моля, защо? Щото ти контраспособността, тъкво го стъдваш и айде ме измерираш и бе. Той види, че го контраспособ, какъв смисъл. Вярно, купай. А, също Руснак сме, ура! Също китаец. Рестарах му се. А не, афганистанец? Не, чакай. Китаец. Те не са ли със слънци, бе? А, чакай, бе, бе! То японците! Абе, всички са с очи закачени с кламер, знаеш ли колко? Усещам как ще ми факнат видеото за расизъм. Не базикам се, тук сме богове, няма раси. Освен пантеони. Освен китайци. Мънския пантеон е струба, бе! Не базикам се, много яко. Кой пантеон не струва? Кой най-не харесвам? Никой, да. Индийския, хиндуто не харесвам. Просто да. Боговете не са ми забавни там. Е, всъщност, като се замисля Кумбакарна, той ми е много фан. Ама аз ти знаеш по принцип Гардиан играе тече. Войс пак ли имаме, защото аз също не чувам? Оня, войс пак ли има? Да. Ех, че нямам емоцията за... Мале, мале. Кой ще клирва? Ямир трябва. Или и ти, артилериста става. Сещам, като съберем за мистика, мел, как лейва няма да се доближи даже. О, окей. Нямаме, що имаме... Оле, колко малко ни наби. Те колко физикал са? Ба. Един мисля, кой ще стигне за физикал, братиш. Айде, един хертуар ще купя. Остай аурите на мене. Не мога, имам си това строго ограничен билд. Кеприто го нацвакаха. О, е са султа. Няма да постигнем нищо. Няма точно това. Ей, коч. Знаеш ли кога? Аз ще те бакна. А, пуш няма лут. Няма ли лут? Не. Ама той бакна. Очудващо добре клирваме. Тоф, точно двамата сбиц ли? Уконг има ут. Тича се целя апуш. Виждаш ли ахпуш? Не, той бъзва. Естествено. Трипа ут. Дръпнах двама, няма никой да последва. Щото ви нападна оня мръсник. Кажи му името. Не, веригите ми. Няха прохабени. Те имат ли гардия? Не, имат само танк. Бе, различни неща. Имаш такова единицата на Макс. Що имам чувство, че двойката преди ми даваше movement speed?
И инстинктивно я пускам преди да изляза от базата, което е... Вярно, безплатна способност, ама кулдауна не е безплатен. Ей, как звирига, бе? Как звирига? Кажи ми тайната си. А, я. Кой е тука? А, дядо. Нормале. Да, бе. Фидош. Чули? Не знам кой шлем е по-смеше. Да. Не. Не мога в момента. Терария. Това не е игра, Митко. Това е просто картата. Оваря моста. Не, напъна ми минус, чак да блинкна да го утна. Добре, утнах и места на ура. Поне ута ми не... Имам за мистикал. Ох, сега колко приятно ще стане. Аз имам само мистикал. А, още един с мистикал има. Корона на съдбата... Не очудва... Но срещам как пчелите ще са проблем номер едно. След удия демиш, да? Ама той по принцип... Цели се в... Всичко. Живо. Момагнато ти. Видя ли какъв бърз брат направихме? Чакай. Оле, оле, ако го задържите няколко секунди... Не! Браво, бе, 6 си, 6 си. 6 си непозна човек. Абе, може да би. Не думай, ти го правя за трети път. Аз за... И за мен трети, макар че единия път единия беше ADC. Браво. Ти правил ли си го на конквест? Не. Аз да. И падна. Бихме. Аз съм ти разказвал, май бях на дулото с един Хадес. А. Целият ни отбор беше гардиани. Ти ли ще клирниш? Окей. Да. Аз малко да ги мисти кълна. Ей тук. Сега да махни със своето присъствие, така прекалено е добро за мен. Прекалено е добро. Мале, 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 каква въртележка. Той винаги от малки искаше да е въртележка и най-сетне успя да стане. О, о, Янос, сори, чао, Янос, чао. Видя ли такво в тъмърната стената? Не питай как, просто се съгласи. Бате, бате, да, бе, да, бе. Знаеш какво стана тази трая? Не мога да ти кажа. Не, да, знаме терария, бе, мите. Ама тази трая, ама на тази трая убиваме ножия и се появят повече. Браво, добре. Не са хаби пасни. Мисля на мен. Мене ще му оцени точно на мене. И мен ще да ме уби. Ако не бях отворил инвентара, за да погледна брат ми, какво прави. Тъй че, Митко, спаси ме, ама да не се повтаря да ми набираш таблета пред лицето, докато игра. Да, но спасяваш този път. Тебе дъж ме прецаквал тъй. Бати, виж, хваща ми главата и обръща към него. Това е много так. Аз веднъж те учих с Янус, ако искаш да знаеш. На мен от... И котито ми е учвал усута на Янус, къс стъпа върху клавиатурата. И се оттъркал мишката ми. Мале, колко много кашони кутии или там как се води. Ей, бе. Вау, той е кот. Аз ще взема един суверените, Хертуарт. Хертуарт имам вече. Да, ама на мен ми трябва за ратаурата, не за ратруго. И виж колко време седи в шопа, без да гледам какво става около мене. Аре, бе! Имаме сич минион, ако го опазим сме Е6. Ще умра. Ще умра. перфектното...
перфектният момент за Блинк, когато мога да дръпна всичко живо. И все пак да не убим нищо. Как? Ап, не избърках. Смисли какво бема даже колко да убим на кромност. То че ме късат, да вече. Оле, къв спит ми давай ануса. Ай, ануис. Ох, само не от тебе. Ух, до е. Ей, то сутна някой бе. Гледам те тебе, как се опитваш да избуксираш, докато не се активира двойката с хилинг. Оле, оле, Ахмузен. Ей! Чакай, чакай, обрат, обрат, виж какъв обрат, какъв обрат, какъв обрат. Ех, че нямам вириги да последвам. Оп! Не! Дори ми скамил. Но добре се дарам. Чакай, чакай, ми стикамил. И вириги. И вириги. И вириги. Ще взема пестиленс, като се замисля. Изстрел. Петорен? Е. Пак. Добъл ли напр... Вау! Толкова злута взех, че аз обрях киловете. Санулконг матим. И то с ефект. Сега да нути през следващите няколко секунди. Той сега ще се изстреля в коч. Те ста. Ах, му се. Да бе, боди бокнах. Ама знаеш ли какво... Аз боди бокам, то ти си пасивен. Да, белескам са дашнах и ударих миньон. Сериозно, миньона те уби? Не, не ме е убил. Не навършени към бъл. Аз ще взема во... Штон. Гляд, сам как два гарден... Два гарден правят боди бок. Видя ли оп... Оле колко е опи. То ние сме все Guardian и Dead правят Magical Damage добър, тъй че. Да. Страшни харят. Не, не, да... Чакай, че спряха преди да... Чакай, са грабя лут. Един ли само дръпнах? Добре, един става. Майпчерите ще ме убият, не Кронос. След Волстон ще взема Спиров да магуш. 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 И някой от нас има ли... О-о, о-о. Шестам, got a problem. Значи, кой ще взема Пита... Етарил и... Питагор. Мишката ми спря. Батерията? Ага. На мен пък от време на време... Имам една програма пусната, дето ми буства контролите. Зависимо от играта имам различна чувствителност нагласена. Засичам и на другите FPS игри. Каква ми е чувствителността и примерно игра на CS чувствителността ми е 1.7. Сменям се на Call of Duty, обаче там в различни мерки ги водят и то ги нагласи автоматик. Да не се трудя. Излишно. И от време на време се чува едно туро и героя ми почва автоматик да ходи напреде и да замахва. Става през няколко седмици веднъж. Което ме дразни, веднъж ми преба играта на косъм де. Токио Рейван. Ако беше Токио Гу... То забрави да сложи пчелите! Утя! Нем батерията колко мога. Не, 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 моля те някой да лутни там. Не да лутни, да... няма да го стрим. А, ти си бъса. Прозява се. Нещо чудно. Вземам Питагор и след това вземам... Кажи го. Разредих, тръгвам. Етарил став, етарил став. Трябва си че да опазим. Аз огъня му бия по-много, което е добър знак. Не, не мога да го поти букна! Знаеш ли колко малко работи виждам в момента? Виждам една топка в лицето си и нищо друго.
аз съм е цитирал на училище, аз съм те претрепал. Ще го запазя някой път, да, че има такова. А, за това вечето. За едно и за друго. А, Буде, запомни, аз имам много повече цитати. Имай, няма лошо. Ай. Знаеш ли кой ще ги утна, защото съм... няма да ги утна. Лоша идея, лоша идея, лоша идея, лоша идея. Ако Янус ме уби... Не се връщай, бе! Майка ти... Абе, ако Янус утни. Кво станало? Кво стана, Сметко? О, Гуркичка има Underworld, ще го спаси сякаш. Нали тъй? И аз тъй мисля. Дот, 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 дот. Верига, пусам. Да, дед, само трябва да уча. Ма той стои... О, мъртъв е, мъртъв е, мъртъв е. Същото мога да кажа за себе си, да. Басик ме взе, там пове. О, едно thank you. Да. Аз мах пасвен. Да. Е, по-хубаво, че не ти се издани. Да, аз мисля, че ми се издани първо пасвен. Да, и аз той винаги съм се мислял, ама то хубаво са направи те. Защото иначе те ем пасивен, ем уче изданиш. Знаеш ли какво ще еш да е тъпо, да ти се ресетва пасивни? На изи стаква ли се пасивния, ако умреш в лута му? Не. Не. А, да, това ли сета? Не, не, не са ли сета. Мите, почти не съм играл Терария. Не знам. Чакай, играл ли съм? Играл ли сме с теб Терария? Да. Забавно ли ни беше? Да. С някакъв Меркурий и Булт и някакъв такива. А, дръпнал го бе. А. Аз се чудих, що го издърпах той, що спря наведнъж остави да изутя и не битна. Е, сега имам за Питагор. Ма ви не са бити тук с мен. Айде бе, Трис Голд. Трябва да си направя макрота за Quick Buy. Или на... Оле. Кеприто, знаеш ли колко миньони глее? Твърде много миньони. Оп, някой баква. Ей, стар бак, как му се? Десния джангъл. Май няма бит, защото битна... Не помня, битна ли? Битна ли? Като изотих преди. Ох, то смисли като ме от толкова сяк. Пак се влюбих в него. 9, 8. Е. Ей, красавци. Избирам вас двамата. Тримата. Е, сега. Важното е да ни зути. Гори, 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 гори. Yes! Пана Хахмузен. Изгорих тоя. Не, ти взе кило, окей. Не знам как е, не съм будрен, мисли към я имам. Не, аз му набих демидж след като казна и ти взе кило. Абе, какъв е той мумън спи? Двойка. Уу, доджва всичко. Доджва се. Е. Забих се у един джихадист. Видя ли новия скин на Ахпуч? Да, точно да ли не. А? Alien Invader. Харесва ли ти на мен нещо? Да, яке. Не, не ме кефи. Добре. Не...
Как е, дръпна ли някой то? А, късни. А, късни. Касна ли? Пати ще ми качеш как се гаем. Час не ти днем път не мога да. Браво. Пенетрейшън е. Тука колко бойш то не имаме. Коста не бе, Акпич. Коста не бе, коста не бе. Димитри, остави ме, когато играе с майт. Казал съм. Не ти разбирам от те игри. Казах ти, аз на таблет не игра. Харесва им. Тогава, щом толкова се харесва, ще се подрудиш да я разбереш. Аз осъзнах, че имам твърде малко Magical Protection. Кепер ме спаси. Машил, отвай. Тун-тун-тун-тун. То всичко баква. Всичко... А, де съм? What? Добре. А, успях трима. Сериозно. Да, просто чакай да му свърши ти боизък. Ни 4 гардиани алпи. 3500 кръв имам. А, не видях, обаче... Чакай да спре рекорда. Рекординга. Аз съм ера лист със срок. Чакай... Спрях ли го, кърса ми пречи. Контрол.